Аз винаги съм го казал, че ти си ми дефиницията на български ютубър с неизползван потенциал. Винаги ме е било яд. Това е така. Че си в телевизията. Затова много се израдах на последното видео, реагирахме с Марто. Да, където накрая си завършва с това. Накрая най-сетне, да. Защото стигаме към края, нали, чакаш да видиш най-сетне. Разбръската какво става? Една година, в която чаках този клип и накрая приближаваме, аз спомня реакцията как спирам и се опитвам да предикна. Това ще кажа. Напускам БНТ! Монтажист ще има, напускай, тук ще си подаде оставката една. Събатонът и всички клипове от Събатона стигат до вас с подкрепата на Orange. Те са мои партньори и ме подкрепят във всичко, което правя, което оценявам страшно много. Ако искате да си вземете манга, може да си купите от сайта на Orange, който има долу в описанието, и може да използвате промокод TBS за 10% отстъпка на всякаква манга. Благодаря им отново и обратно към видеото. Аз нещата разпитвам, защото предполагам, че нямаш право много да говориш за... Мога да няма проблем. Само, нали, ако нещо е... Искам да знам, има ли правило за чуждици в БНТ? Няма правило, но не се насърчава да използваш чуждици. В смисъл, когато използваш някаква чуждица, ще изглежда грозно, зрителите ще роптаят отдолу, ще пишат, че си предател на България, родоотстъпник и всички тези неща. И че основният проблем според мен е, че изглежда все едно имаш беден речник. Избухвация! Не можеш да се сетиш за някаква дума. И не знам, аз поне като живеех в Англия, много, понеже почваш да забравяш наистина някакви думи. Няма как. Всеки път се карах да се сетя за думата на български, просто за да мога да си учитам като някаква малка победа. Да. Аз да разбирам. Сега бях в един подкаст, Еляк подкаст, и те са изрязали една част, където казвам за едно събитие мейн входа. И някакъв коментар. Поне да говорихте на български. Да. Не, питам те, защото на мен един от най-известните ми клипове на стрима е как реагираме на твои репортажи за Мистер Бист. О, не! Ужас! Това е било голям кринч. И то стара смешно, защото аз преди да го кажеш спирам и казвам: слушайте сега, чат господин звяр. Ама това Симеон ли го казваше за господин звяр? И той го каза и ти го каза. Аз го казвах иронично, защото преди това той го беше казал господин звяр или еди какво си. А пък аз знам, че в БНТ буквално всичко може да мине от към, нали, мога да говоря за някакви ютубери, те трябва да го обясниш така, че да разберат. Не, аз мога да представя демографията на БНТ, така че да разбирам. Да, в телевизиите всеки път, ако си забелязал, като канят някакви ютубери и започват с обяснение какво е ютуб, какво е инфлуенсърството. Да. Ужас е. Аз честно казано, сега в това видео, което правя, го има в първата част, ама аз не си представям целия живот изобщо в телевизия. Просто в някакъв момент ми е било интересно, защото учих журналистика и ми предложиха да започна работа там, но аз винаги основното нещо, което обичам, е да правя видеа. Просто е много трудно, хиляда неща едновременно и така. Аз винаги съм го казал, че ти си ми дефиницията на български ютубър с... То не е загубен, но не използвам потенциал. Винаги ме е било яд. Това е така. Че си в телевизията. Затова много се израдах на последното видео, реагирахме с Марто. Да, където накрая си завършва с това. Накрая най-сетне, да. Защото стигаме към края, нали, чакаш да видиш най-сетне. Разбръската какво става? Една година, в която чаках този клип и накрая приближаваме, аз спомня реакцията как спирам и се опитвам да предикна. Това ще кажа. Напускам БНТ! Монтажист ще има, напускай, тук ще си подаде оставката една. Нали, беше... Аз сега ще направя кастинг за монтажисти, а иначе напускането е... Защото аз искам да намеря човек, който просто да ми прави главния монтаж, основите. Аз нямам нищо против да го измислям, ама има някакви неща, които просто няма защо аз да ги правя. Наистина няма защо. От сорта на тук трябва да се появи анимация на еди какво си нещо. Аз въобще не разбирам от това. Те даже стават грозно моите неща. Давам ти един пример. Сега имам не това, което ще излиза... Тази седмица? Да, но трябва да изненада. Добре. Исках да им кажа. Стани! Клип! Клип! Значи всеки път като кажа... Аз нямам проблем, иначе просто всеки път като кажа нещо и не го изпълнявам, идват някакви хора и имам точно същия пример. Направих едно много дълго синематично 40-минутно видео, което ми отне много време. И той ще е поредица, нали? One Piece, знаеш какво е? Чува ли си го? Не. One Piece е много дълго аниме. Имам 1000 епизода. И аз правя де-факто ревю на първите... Наруто One Piece? Не, две са. Две различни са, но One Piece е по-голямото. И в един момент аз направих първото ревю и трябва да са 10. И казвам второто ревю другия месец. Качи го почти на същата дата другата година.
май гот! Така че... Да. Съм същия. Разбирам. То просто се едно го урочасваш. Затова поне няма да казвам ден. Да. Поне това. Но в следващото видео, примерно, има една част, където трябва да илюстрирам пътуване от град до град. И сега, искам да има карта, която се появява и една количка, която да ходи по магистралата. Има отзад трейс такъв червен. Точно така, да. Това свалих си приложение, което да го прави, защото има такива приложения. Иначе, сигурно може и ръчно да се прави. То сигурност може и ръчно. Много Аз съм го правил ръчно. Човек. Това защо? Мисля, мога просто да кажа на някакъв човек в който случая. Който знае как се прави. Който разбира от това нещо. Защото това не ми е силата. То е сложно. Аз точно това, значи, абсолютно също нещо исках да направя за този клип, дето го бавя една година. Идеята е от остров до остров да мине едно корабче. Но исках, нали, не сещаш в анимацията е такова сиво и замъглено и като се приближи и се разяснява. Да. И така, 10 леера маски са в премиерата. Ти с кое едитваш? Final Cut. Ти си Apple G. Да. Ама Final Cut е добра програма, бе. Не знам, не съм я ползвал. Аз имам само iPhone. Никой не едитва с Final Cut. Аз нямам Mac, тъй че още не. По принцип ще да е пълно да съм с друга програма, защото сега ако имам човек, който да обработва, не знам как ще се случва. Моят монтажи се идва на DaVinci. И реално, ако има нещо, което аз трябва да добавя или аз трябва да довърша, защото по принцип той едитва всичко. Да. Но тъй като аз ги таком и понеже едитва видеа за много напред, ние слагаме членовете накрая и без това аз го ползвам, накрая слагам членовете аз. Да. И просто той го рендерва цялото и аз го рендервам втори път, което сваля качеството. Да. Което е кофти, нали? Но просто няма как, защото аз едитвам на премиерата, а той си е купил DaVinci-то и нали, не върви да му кажа, спира сте и премиерата. Примерно, нали? И се научи да работиш. И почни на нея да работиш. Да. Яни Санда в чата каза, че има много важен въпрос, аз следя нищо не е написал. Кажи, къде е въпроса, господине? Видях го и аз преди малко, нагоре беше. Как е възможно да те гледам в БНТ YouTube канала 360p, затова ли отиват данъците ни? Ами да, наистина е много тъжно. Аз съм питала защо, на какво се дължи това. Преди 2 години последно питах, защото бях питала няколко поредни пъти, винаги не ми се отговаря конкретно. Казаха, че всъщност отива в някакво, като, да знам, мониторинг място, където и те взимали кадрите от там, от СЕМ, и затова слизало на 360p. Това ми обясниха, но не ми звучи като реално обяснение, така че... Да. Чакай, какво пащат? О, но! Това е Яни Санда. Гледала съм негови неща, да. Той реагира на всичко, той е... Даже се зачудих много... Да, не го пусна. Да, той това го казва тук. За спонсорирането на Българската национална. Аз не мисля, че много данъци отиват за Българската национална телевизия. Не съм запознат, но не мисля, че е някаква огромна то по принцип, като данъци си отиват, но къде отиват точно, нали, със сигурност не са милионери хората работят, които отиват в БНТ. Това казвам. Но пък аз това мога призная, БНТ, любимото ми нещо за БНТ и, нали, ако си с някой в отдела им за YouTube, моля те, не им казвай. Добре. Нали, чувала ли се за сериала Порталът? Да. Кой беше по БНТ. И за сериала Игри на... Война на букви. Да. Войната на буквите. И двата сериала нали, пускат се по БНТ в сериала. Ще много тъпо да кажа, няма представа. Чувала сега ли? Да. Значи пускат се по БНТ и когато се пусна нов епизод, миналият епизод се качва в YouTube канала им. И аз тогава стримах в YouTube. И всяка сряда гледахме сериала им в YouTube на стрим. Нямах никакви проблеми, но в последствие те трият тези епизоди. Верно ли? И в момента, ако потърсиш сериалите, единствено нещо, което излиза са мои стари стримове, как гледам целият сериал, да. Така че, БНТ дано не... Аз не знам, те моля ме съдят, като са държавна... Ами може да те копирайт страйкнат, ама няма. Да, няма. От 2 години хората, като си отворя канала, тези термини, които се достигат до моя канал, са тези два сериала. Някой ги търси и попада на моите реакции и гледа така. Ти реагираш на сериали на БНТ? Ами те не страйкват. И реагирах в YouTube, си го бяхме направили като традиция всяка сряда. Сядаме, ще гледаме Игри на там Война на буквите и те последствие ги изтриват, кое значи, че ако ги аплоднат, аз мога да ги страйкна тях. Ама те как защо ги трият? Какво си мислят, че се взема много място в канала? 20 гигабайта сме получили са. Защото те нямат някаква платена платформа като другите телевизии. В смисъл,
Ами, май няма конкретно, не. Ама то по-добре, аз не мисля, че има някакъв смисъл от тия тъпи платформи. Не, защото логиката би била махаме ги, ако искате да ги гледате, платете ни еди. Човек в това на Нова и в това на BTV Войо ли, не знам, то звучи като толкова 2010-та. 380 реклами ти трябва да си някакъв мазохист, като влизаш там. И ако си махнеш адблокъра и те ти кажат, пусни си Да, човек. Еми ще си го пусна, като слагате човешко ниво реклами. Сега аз съм ютубър, разбирам го, ама особено в сайта на BTV, 3 реклами по 30 секунди. Смисъл няма по-малко. Да, и няма скип. Няма скип, да. Безумно е просто, много е гадно. Стига да без страйкове. Не. Няма страйкове, няма. Отдаде ли ми се възможност? Ще говоря, ще вляза в сайта, в офиса на човека, ще ги страйкове. Това момче е паралитик, то много кадърно момче, много разбира, много разбрано. Ако има проблем, ще ги свали клиповете. Не, то направо даже човека надали ще се занимава да отваря такова, само ще клейне съдържанието. Това е всъщност моя канал. Мой друг канал, който... Но това не си ти. Ами, аз съм зад камера. Той плаща му на това момчето, той го върти канал. Той така промотира сериал. Това е така, действително. Истината е, че промотираш, защото много хора до днеска ви казват много ма кеф този сериал, спомням си, че го гледах с тебе. Ева. Доста яко. Аз реагирам на БНТ с Флора. Добре. Затова иска да платиш и да няма реклами. Мани. Клипа, който гледахте, се случи на Събатона, който все още тече. Така че ако искате да дойдете и да кажете здрасти, има линк долу в описанието. Буквално съм на живо 24/7. Ако пък искате да видите цялото гостуване на госта, който гледахте, може да натиснете ето тук.